Нямам думи да кажа нещо за това отиграване. Виждате, не успя да изтегли достатъчно бялата топка назад и общо взето се остави в доста трудна позиция. Няма топка за вкарване. Би могло да потърси втори номер, която е доста трудна топка. Би могла да бъде подрязана, но е доста трудна топка за вкарване. И като цяло по-вероятно да се сбърка, което и стана. Тук, за да приключи играта на Георги Стефанов, ще му трябват така няколко доста добри удара, разбиващи основно. Единият вариант е сега от 13, вкарвайки 13 номер, да прати бялата в скупчените топки. Това и направи, но като че ли с недостатъчна сила. Може би трябваше малко по-силно, или все пак минава. 15 номер за ъглов джоб. Да, има видимост. Може да бъде вкарана. Но отново му остана една проблематична топка. Това е номер 11. Сравнително добро пласиране за 9 номер. Тук вече ще трябва един по-сериозен удар, за да изпрати бялата в горния край на масата. Справи се, можеше още малко по-силно. Поне така му беше идеята. И сега отново вкарвайки 14 ще се опита да развие своята топка, която е заклещена между черната и жълтата. Не успя да я оцели и това е голям проблем ще му създаде, тъй като в момента не може да бъде вкарана никъде, а той е длъжен да играе по тази топка. Сега тук е един атрактивен удар, предполагам на 4 спонта ще потърси вкарване. Вкара я в джоба, в който не е обявил. И предава реда на Ангел Делчев, който предполагам, че ще се възползва от ситуацията. Да, добро вкарване. Добро пласиране за първи номер. И каква грешка от страна на Ангел Делчев. Доста прибърза, не се подготви достатъчно за удара. А и като цяло, според мен, не се и пласира по най-добрия начин за черната топка. И така, при резултат 5-1 ще разбива Георги Стефанов. Предишната игра голяма грешка от страна на Ангел Делчев. Важна за него игра, не успя да спечели. Беше дължен да вземе, защото едно е резултат 5-1, друго е 4-2.
Както вече казах, играе се до 7 победи. На Георги Стефанов са му необходими само 2 игри. Този път не успя да вкара топка от разбиване. И на масата излиза Ангел Делчев, който предполагам, че ще избере малките топки. Общо взето няма голям избор. Първи номер среда. Вкара я. Пласира се за 4 зъглов джоб. Дали ще успее да разплете цялата игра Ангел Делчев? Сега много важно, ще успее да се пласира. Да, макар и малко щастливо, чрез контакт с трети номер. Но добро позициониране. Ще му бъде, предполагам, малко проблематично пласирането за черната топка. Виждате, тя е доста близко до 9 номер. Остави си необходимия ъгъл с така един изтеглящ удар. Бялата ще мине настрани и предполагам ще успее да се пласира за 8 за същия джоб, в който вкара и червената топка. И резултата става 5-2 за Ангел Делчев. Ако не беше допуснал тази елементарна грешка в предишната игра, когато не успя да вкара черната, сега щеше да бъде доста близко до Георги Стефанов. Според мен трябва да поработи малко върху разбиването си Ангел Делчев. Не разбива добре. Гледах и предишните му срещи, така доста рядко вкарва от разбиване топка. Ето, всеки път разбива от различно място, търси своето място. Този път ме опроверга и вкара топка. Кои топки ще избере? Тези с големите номера. Тук има една проблематична топка от тези с големите номера. Това е 11-ти номер. Да видим, ще успее да се справи после с нея. Тук неочаквана за мен грешка, виж. Не мога да си обясня. Доста лесен удар. Като че ли не е достатъчно концентриран. И много рано предава реда си. Спокойно можеше да вкара още 3 топки поне. Както казах, единствената проблемна топка беше топка номер 11. Тук
се опита, вкарвайки своята топка, Георги Стефанов да изгони номер 13, която е на джоба и пречи на една от неговите топки, но не успя да се справи. Трябваше да има контакт през 13 номер, вкарвайки собствената си топка. Продължава да прави опити за развиване на тази единица, не се получи. И се затрудни максимално. Би могъл да потърси, предполагам, вкарване за... От тук поне не мога да преценя дали пети номер минава за средния джоб. Петицата, това е оранжевата топка. Изглежда не минава. Тук грешка. Опита се да вкара противниковата топка в джоба и да изпрати бялата на другия край на масата. Бялата е на другия край на масата, но виждате, противниковата топка остана близо до джоба и сега ще бъде атакувана за вкарване. И сега да видим добро ли е пласирането към 11 номер. Изглежда не. Не успя да вкара своята топка, но виждате, тя застана пред противниковата. Явно ще има така на тактическа игра, ще стане свидетели на тактическа надиграване. Не беше като че ли това решението, лично според мене. Сега Ангел Делчев е длъжен да развие своята топка, номер 11. Явно не мисли да го прави, което лично според мен е голяма грешка. Точно сега беше момента да извади на удобна позиция номер 11. Тук сейфти удар доста добре се получи. Никой не иска да вкарва топки вече, всеки дебне грешка на противника. Тук